Здравейте, зрители, сега ще ви покажа с Данислав как да си направите хубава къща. Той снима клипа, аз ще говоря и ще правим двамата. Сега започваме. Слагате три купчета горе в Исланд, го правим това. През 5 квадратчета. Дължината ще е 13. Ето тук. Готово. Да не слага 13. Това трябва да не се слага тук. Така. Сега с дъски слагате отгоре. И тук слагате още по едно дърво от двете страни. И го слагате, нали? Така. Извинете, малко ми лаги, обаче. Тук слагате прозорци, Данислав ще ги сложи прозорците. Тук дължината ще е... Дани, направи така, го издължи догоре. Ние ще направим тук библиотека в това. Готино е, по принцип. Много зрители може да го харесат. И също пишете коментари и което предложите, ние ще го правим. Абонирайте се за нас. Харесвайте клиповите. Те са готини. Хубави. Специални. Дан, там не го слагай. Не е така. И също ние сме много добри. Световете не са припълнени почти. Най-много на... Аз имам много неща. Правя... Абе, маняк съм направо. И не чак такъв маняк, ма пак играе доста. Ние ще издадем и скоро... утре и на Roblox... На Roblox клипче. Там ще играем, но точно... Клипа може да се забави до... Може да не го качим утре, обаче не се знае. Всичко се очаква. В принцип сме... сега се качвате нагоре и правите... Ето, сега ще ви покажа как се отглежда, как изглежда отвънка. За сега, обаче иначе после е много, много по-хубаво. Тук се качвате и по средата. 1, 2, 3, 4. Ето тук слагате едно дърво. Отвънка също. Така си го продължавате. По принцип може от всякакъв материал да се направи. Подаръци ви пускат. Например в моя сървър имам една къща с дървета, както сега я показвам. Имаме с подаръци. Аз с моя приятел я направихме. Сега слагате отгоре на дървото и така го почвате да го правите. После нагоре ще го издигнем 3 квадратчета. Дани, моли да спреш клипа. Хора, сега ще се върна. И така, хора, върнах се. Просто майка ми ме викаше. Тук скок.
Обаче не стана. Къде? Аз ще издигнем. Още. И вижте сега. Тук правите едно 3. Почваме пак, обаче първо трябва да го изравним. Това е доста готина къщичка обаче. Даре ще ви кажа как я измислихме. Значи по едно, ние с Данислав смислихме да правим къща. Обаче не дойде на къла да сложим 3 дървета и да я затворим. Обаче после... После един мой приятел се съгласи да направим едно нещо и то наистина стана обаче. Това беше, което с момента го правим. И ние добавихме някои много сложни неща. Що? Тук на всяка седмица ви дава различни неща. Например, ние почнахме преди 2 седмици. И сега на втората ни даде всичко, освен вълната. В принцип, ние сме отличници и в училище. Защото без училище не можеш да се научиш. Тая къща, която правим... Служи го, Дани. Тая къща, която правим, ще бъде за вас. Да я видите. Но и ние ще иско, но... Пишете. Пишете коментари, ние ще можем да правим, ние ще правим и други неща. Казвайте на... Казвайте на приятели, който иска да дойде в нашите сървъри. Аз пиша Тихомир Колев, може да станете приятеля. И Данислав Георгиев, снимката му е той, ще го видите. На него и хамстера. Също и много ефикасно играем. Например, тия неща не свършват никога. Обаче, гадното е, че не ти дава всичко. На всяка седмица различни. Значи, сега на нас следвата седмица да ни даде половината работа. И по другата седмица, другата седмица ще даде всичко и се надяваме да успеем да вебкаем, например, ето вчера почнахме да правим количка. Количка и хубаво стана, обаче ние измисляхме количка къща. И искахме да ни казваме на приятелите си. Обаче решихме да кажем, защото все пак са ни приятели. Дани тук си направя едно гадно. Данислав в момента в къщата да каже как изглежда. И така. Ето, наслаждавайте се. Готино е все пак. Той не може да говори, защото... прави той клипа и не знаете как стоят нещата, когато се прави клипа. Да, преди наистина то може да говори, обаче не може да се чуи, защото преди му се бъгна. Преди се чуваше, но вече не се чува, защото нещо му... Компютъра нещо му стана. Ма, еле, надявам се скоро и те да говоря. Дани, дай аз ще направя тук пода.
Значи по-добре ще го направите. Направете го от каквото искате, но ние ще ви покажем по принцип с какво ние го правим. Бързо става къщата все пак. Значи ние ще го направим от дърва. Пода. Редувани по-точно. Ето така. Зрители, след малко ще се върна, да не са ще продължи. Ето, нашия Данислав вече е направил пода, само остана тук да направим. Сега ще ви покажем, обаче, тук как да си го направите. Изберете храсти. Тук правите едно така. Тук още, тук две, за да може да си за да може да е красиво. А тук ще го облицоваме с лампи. Или с... Не, няма да го облицоваме изобщо. Да, не искаш да го облицоваме или не? Няма да го облицоваме. Само може... Това е добре за сега. Сега го правим така. Както виждате. И така изглежда, по принцип, входа. Обаче ще има още едно нещо да направим. Пода да е... Пода ще е от листа. Редуване листа с листа и ябълки. Тенту с лампи. Да може да свети вечерта. Не с лампи. Да, може и с розови да го направите, но ние ще го направим с розови, в принцип. И това е къщата. Сега ще ви покажем как да се прави библиотеката. Ти знаете как по принцип се прави библиотека. Само да ви покажа малко. И да ще спира този клип. Някъде 8 минути е този клип. Мисля. И така, зрители, ще свърши този клип. Бай-бай!